на Богданова от 12. Сте голямо. Още взето, съдържанието на канала ми е предимно развлекателни видеа за всякакви възрасти. И какъв жанр са тези видеа? Правя главно гейминг, тук там е някои образователни видеа. Даже наскоро качих едно видео, което между другото е част от поредица, което правя ежемесечно вече 2-3 месеца с жена ми. Тя поредицата е малко по-различна от обичайното ми съдържание, с това, че е свързан с готварство. Готварство! Казах ти, че е различно. В това видео, и това може да прозвучи малко странно за тези от вас, които не са редовни зрители на канала ми, но в това видео сготвихме имам байода с формата на буквата G. Прощавай, какво? За имам байода ли? Да, какво значи да имаш байода? Не, не. Това е турско ястие от домати, лук, патлъджани, абе, малко като рататуй. А добре, относно бъдещето на канала ти, Здравко Бой, какво възнамеряваш да правиш? Ами, знаеш ли, имаше много идеи за ново и дори смея да кажа иновативно съдържание, но поради скорошни събития стана много по-трудно да бъдат осъществени. Да, наскоро обърнах и аз повече внимание на това. Също, даже затова ти зададох предишния въпрос, но ти не отговори по начина, по който очаквах. Знаеш ли, Здравко Бой, от скорошни постове по социални мрежи разбрах, че жената ти е починала, за което много съжалявам. Не, не, няма проблем. Даже ако имам още малко време, мога да разкажа. Да, с това ще завършим, ако нямаш против. Естествено, че нямам. Както знаете, каналът е на мен и жена ми. Работахме заедно по всяко видео и отделяхме толкова време, че YouTube стана работата ни, едва ли не. Преди това за огли се занимавали? Да, работехме отново заедно като редактори на книги, но започнахме да изкарваме повече от виртуалната ни работа и решихме да продължим там. Всичко беше чудесно, докато един ден Драга откри, че... Това е жена ти? Да. Тя откри, че има тежко заболяване, но вече беше доста късно и поддържането, състоянието ѝ беше скъпо. Съответно, тя реши, че няма смисъл да се бори повече и да, останах само аз. Много, много съжалявам да чуя това. Това, което ви двамата имахте, беше наистина много красиво и за съжаление ви сплетя една трагична раздяла. Как се чувстваш относно загубата? Ами, все още съм много объркан. Много ми липса, разбира се. Но просто беше съкрушаваща гледка това да видиш как борец се отрича от битката. Да. Можеш още да е тук, само да не се беше предавала. Много ти се чувствам, много ти се чувствам наистина. И пожелавам ти скоро да го преодолееш, поне доколкото можеш. Та, какво ще кажеш сега да продължим с нещо по-положително? Беше казал, че в последния си клип си готвил. Това значи ли, че умееш да готвиш? Не, не, ни най-малко. Точно това правиш по рейсът, толкова забавно. Добре, я ми кажи, ако един твой клип беше храна, какви съставки би имал той? Един мой клип? Ами, нека кажем, няколко резанчета забава и щипка импровизация, поставени между две фили и любов. Патлъджан има ли? Не, поне до сега видео от патлъджан не съм правил. Значи твоите видеа няма да бъдат, така ли да разбирам? Благодаря ти много, Здравко Бой. Аз също благодаря, че ви приехте. С това се разделяме, драги слушатели, но останете след рекламите за музикалното предаване Ноемврийски дъжд. Аз бях Клавдий, а с мен тази вечер беше доктор Авец, а след него и Здравко Бой. Това беше от нас и до следващата вечер, в тази вечер. Леле, тази пот не се трае вече. Не, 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 не! Ох, пак ли падна, бе? Сизифе! Зевс, защо си на кон? Защото ползвам одеколон. Никога няма да спреш да буташ камък и да се потиш, но поне едно от тези неща можеш ти да отстраниш. Дезодорант, стара билка си вземи и с часове свежбани. Ти, слушателю, стара билка си купи. Повече никога не се капи. Борбата може да няма смисъл, но поне добре ще си мирисал. Рекомендът за употреба може да доведе до камъни в бъбреците. Преди употреба, прочетете библията. Дъжд. Здравейте, драги слушатели, и добре дошли в ноемврийски дъжд. Аз съм Шурик, и тук сме на Артём. Тази вечер ще обсъждаме британската рок-група Queen, или по-конкретно тяхната песен The Show Must Go On. Точно така.
така, Шури, песента е написана във връзка с заболяването на великия Фреди Меркюри. Няколко месеца след излизането на песента, за жалост той напуска този свят, оставяйки след себе си някои от най-разпознаваемите песни днес. Знаеш ли, Артём, бърне ме е се усъмнил, че Фреди би имал физическата способност да изпее песента. Заради болестта, нали? Та, Фреди е изпил един шот водка и е казал, правя го и... Брат, Селчев наистина го направил. Леле, този човек продължива да води борбата въпреки обстоятелствата. Доста тематично, като имаме предвид текста на песента. И като споменах текста, защо да не го разгледаме по-отблизо? Чудесна идея, товариш Артём. Не е ясно дали текстът се отнася до изживяването на Фреди или това на групата, която се сблъска с загубата. Но аз смятам, че текстът всъщност е достатъчно многозначен и универсален, че и двете интерпретации да са до известна степен верни. Много добре казано, товариш Шурик. Та в текста не веднъж се алюзира към привидната безсмисленост на борбата, както в началните стихове. Empty spaces, what are we living for? Abandoned places, I guess we know this score. On and on, does anybody know what we are looking for? Another hero, another mindless crime behind the curtain, in the pantomime. Hold the line, does anybody want to take it anymore? Тук са ни представени някакви празни и изоставени места, които можем да възприемем като изпразнени от смисъл. А присъства също и въпросът за това какъв е смисъл да живеем. Да не забравяме, че все пак Фреди бил пократително състояние. Нормален човек би се задал същия въпрос на негово място. Какъв е смисъл да бъде тази борба, ако са ни изчерпани силите, а краят е ясен? Той, Фреди, наистина не е имал силите да пее и записването на албума Innuendo е било възпрепятствано и забавено от това. Нормалният човек би счел борбата за неплодородна, водеща до нищо, безсмислена дори. Той би се предал в тази ситуация, но Фреди не е бил просто нормален човек. Бил е борец и не е позволил на болестта му да го спре от това да изпее едно от най-великите рок парчета някога. Можем всички да си вземем пример от това и ние също да бъдем борци. Да не се предаваме независимо от обстоятелствата и да се борим до последно. И именно това желание за борбата, това желание да продължим напред въпреки трудностите, това желание да дадем всичко от себе си, макар и силите ни да ни се изплъзват, именно то е представено по крилящия припев на песента, както и думите, шоуто трябва да продължи. Show must go!